Добър вечер. Това е прогнозата за времето на ТВ-7. Утрешният Димитров ден ще започне с температури от 4 до 9 градуса. В котловините ще са по-низки. Преди обед на много места в низините ще има мъгли, а по Черноморието ниски облаци. Около и следобяд видимостта ще се подобрява, облаците ще се стопят и над по-голямата част от страната ще е слънчево. Максималните температури ще са от 16-17 градуса в районите с по-трайни мъгли до 22-24 градуса в тези с повече слънце. Над планините – изключително подходящо време за туризъм с добра видимост, ще е тихо или с съвсем слаб вятър. Топло с температура на 1500 метра около 13-14 градуса, а на 2500 метра около 7-8 градуса. У нас в неделя утрото отново ще е мъгливо и с ниски облаци, но следобедът в по-голямата част от страната ще е слънчев и сравнително топъл. В понеделник западен вятър бързо ще разсее мъглите, дневните температури ще се повишат и ще са от, основно от 20 до 25-26 градуса. Във вторник и в среда ще остане топло за сезона. Сутрин обаче отново ще има мъгли. Следобитите в повечето райони ще са слънчеви, с времени за облачавани и без валежи. Такава е прогнозата за времето. Аз ви желая хубава вечер, а вие останете с tv 7 Следват кратките новини.